Коледна благотворителна закуска и базар организира фондация Ангелски стъпки в подкрепа на деца със специални нужди и техните семейства. Един от проектите на кампанията "Аз съм твоят ангел" е създаването на специализиран център по хипотерапия за лечение на деца с увреждания чрез езда. Има и много други благородни инициативи, за които сега ще ни разкаже Теодора Николова, която е на базара. Здравей, Теодора! Здравейте от Коледната база в Божурище, където се провежда коледния базар за набиране на средства за създаване на център за лечение на деца с увреждания. Тук може да намерите магазини, където може да купите на ангелски цени подарък за Коледа за своите близки и приятели. Освен това може да пиете грено вино, да похапнете наденички и съответно да си прекарате един прекрасен почивен ден. За повече за коледния базар, за целта на коледния базар, за какво ще се използва средствата, ще ни разкаже Ния Ангелова, която е председател на фондация Ангелски стъпки. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Каква е целта на кампанията? Целта на кампанията е, тя се казва "Аз съм твоят ангел", е за създаване на център за хипотерапия за деца с увреждания. Хипотерапията, това е лечение посредством помощта на коня. Как въздейства тази хипотерапия на хората, на децата с увреждания всъщност? Тя има много благоприятни ефекти и е част от рехабилитацията. Имаме децата с увреждания, много добре се повлияват от тази терапия. Конят има по-висока температура, което благоприятства за един така релаксиращ ефект на мускулатурата. Също така по време на ходом от гърба на конят се излъчват импулси между 90 и 110, които се предават върху детето и по този начин цялостно имаме една много добра рехабилитация на цялостната моторика на детето и отделно и емоционалният ефект. Има ли вече деца, върху които има ефект този вид терапия? Да, ние се занимаваме заедно с Димана Колева, която е управител на конно-спортна база Генерал Крум лекарски в Божурище. Се занимаваме с 6 дечица, които от 6 месеца имат ефект и така доста положително се повлиява. При всяко е индивидуално, тъй като те са с различни заболявания и с различни форми на заболявания. Какви са целите на този базар, който се организира днес? Целите са да набереме средства, за да може да направим един център, който да отговаря на международните изисквания, да е един център, такъв център, какъвто има в цял свят. Те са специализирани, базата ни отговаря на всички изисквания, които на Международната федерация, само липсва този център. Искаме да го създадем, за да могат повече деца да се рехабилитират и да имаме повече екип, защото в момента сме само двете с Димана. Искаме да обучиме персонал, който да е по-голям, да могат да идват повече деца и така да поемаме по-голям капацитет. Какви деца могат да се възползват от този вид терапия? Значи с детска церебрална парализа, с аутизъм, даун синдром, с всякакъв вид мускулни дистрофи, с ампутации на долен и на горен крайник. Въобще голям е диапазона, зависи от заболяването. Ние на място преценяваме според изискванията на лекарите и на епикризата дали детето може да се прилага тази терапия или не може. Благодаря. Сега ще отиваме към майката Ангелина, която е майка на Олга, която също има парализа, която показахме вече как се качва на коня. Може ли да ни кажете какво е въздействието на този тип терапия върху нея? Това, което виждам аз, е, че я прави супер щастлива. Качвайки се на коня, усмивката й грейва, тя забравя за нас, през цялото време е съсредоточена, след това не иска да слезе от коня. Тоест на първи етап е това, което виждам. От 3 месеца сме редовно на конна езда, защото получи гръбначно изкривяване и лекарите смятат, че здравословният ефект от хипотерапията ще й бъде полезен. И така. Колко време яздите? От 3 месеца. С месеците вече имате ефект? Не мога да кажа все още, но се надявам. Това, което виждам за сега, е нейното щастие, така да се каже. И се радвам, че срещнах тези страхотни момичета, ние и Димана, които с желание помагат на дечица като нея. Благодаря ви много. Само да кажа за финал, че коледния базар ще продължи днес и утре и всички желаящи могат да яздят и да си купят подаръци.
Благодарим на Теодора и нейните събеседници. Разбрахте, в конната база в Божурище можете да отидете и да помогнете някой от тези деца да продължи да се усмихва.